Само ние не. И какво като го направиш? И аз ще ти направя така. Пущи кръка. О, не! Аз съм тук. Коя от двете е Виктория? Аз... Кики, след малко всичко ще ме заболи, ако продължиш така да лежиш върху мене. Ще се разменим. Благодаря, че ме възприемаш като възглавница. Много мило. Ама не благодаря. Така. Пуши ми се какво. Аз съм много гладна. Не. И гладна ще си останеш. Ходи на мене, поне ми да не си чушки. Аз студени ще ги. Добре, след малко. Добре. Много фенове имате, май. Как? Стига ги пипапа тия плитки, че ще станат още по-зле. You are sisters. No, we are not sisters. Какво? Благодаря на TikTok, че ви видях. Няма защо. Здравей. Къде сте? Няма ги. Преди 2 часа ядох Döner Box. Много ми се яде, човек. Моля ти се, не ми говори за храна. Изглежда свясна за възглавница, Вики. Благодаря. Тя е моята любима възглавница. Това е тъпи комплименти, братче. Ако знаеш колко беше вкусно. Стига, човек, моля ти се, много само съм левски, гладна. точно така, само левски. Само цеска. Цези, благодаря за розата. Ох, your friends. Your friends. Your friends. Обича сме хора. Тази любов не е като другите. Тя ме убива ден по ден. Тая котия са зафърлена. Не, каква е? Не, това си е моята. Имаше една, къде трябваше да изхвърлиш, вместо ме замерши с нея. Тя е допарната. Да, и така не я изхвърли. Изобщо не ми е удобно, така само това ще ти кажа. Ще се сетиш. Само вид бистрица. То спък. Къде па го изнамери това? Can't you speak English? 50-50. Но той е написал can't. А не can. Един вид не можеш ли да говориш английски? Паше, покажи римлянския щит. Не, че се комплексират. Римлянския щит, кое? Yes, of course. Пише песента за него. Само царско село. Страх те ли? Кажете ми кой набор сте. ПЛС 06 сме. Аз батерията ми ще падне. След малко. Само Перник 9.6. Каква батерия, ма? На телефона, бе! Това е моят телефон. Вики, измъчиха ти ребрата. Не съм се облегнала на него. Кажете просто обърнато 8.1. Не съм се обърнала на нея. Мичето по-близо до камерата ще го взема за... Не се е бавно. Аз съм заета. Защо не пуснете прозорци да е забавно? Не вика... Типа да не пипнеш нещо. На него вика, превърнаха те в момче. Кажете сте обърнато 8.1. Не мога и да искам. Ти с бялата тениска си много красив, благодаря. Чо нема? Благодаря. Ми умирай тогава, котика. Умри ти! Здравей. Също си хили. Също само си представям как се смее в тях. Да, аз. Докато ни гледа лайфа. Или докато... Не. Това на Лора беше брутално. А тя едната се напълна. Кой се напълна, бе, хора? Кики, как ти е TikTok? Точка господинова. Не е така. Не знам как. Дай да си отворя TikTok, да им напиша коментар. Да го пина. Коя е заетата? Аз съм. Докато чакам да звъннете. Та се е задумила, като стойте и гледай. Не се прави за червици лицето. На кой, бе? Казаха ти го. Госпожо Господинова. Аз съм госпожица все още. Ти трябва да си смениш TikTok-а, много ти е сложно. Ето.